А вашите деца вече знаят ли частите на тялото? Алекчето може да показва частите на своето тяло, но му е трудно да го прави на картинки. Затова съм решила с тези двете да научим частите на тялото, частите на лицето и малко по-нататък смятам да започна да го уча за дрехите, които облича. И сега ще ви покажа как ще направя самата игра. Първо трябва да ги изрежем, след това да ги ламинираме и забавата започва. Да сложим устата, ученцето, веждичките и насленцето. Какво ще кажеш? Харесва ли ти? Момченце! Така. Какво ще му облечем на това момченце? А? Какво да му облечем на това момченце? Папа. Кажи мамо. Към момченцето. Сега ще му облечем и панталонки на момченцето. Нали така? И една блузка. Нали мамо? Да ни му е студено на момченцето. Да, харесва ли ти? Къде стои блузката? Блузката къде ще му я сложим? Точно така, ето тук. А панталонките? Точно така. Ами обувчиците? Къде стоят обувките? Сложи обувките му, къде стоят? Къде стоят обувките му? Къде ще му сложиш обувчицата? Заповядай. На крачетата. Точно така, мамо. На крачетата. Дай мама да го сложи. Ето така. Облечено, момче. Как ходиш облечен лятото? Как ходим на плаж? Ходим на плаж с шорти за плуване и с блузка за плуване. Нали така? Така ли ходим на плаж? Така ли ходим на плаж? Голи? Не ходиш гол на плаж. Ето виж, така ще ти е по-лесно. Къде слагаме панталонките? Блузката, къде я слагаме? Блузката.
Къде ще му е сложиш блузката на момченцето? Точно така. А панталонките? Къде слагаме панталонките? През крачето, да? Ама тук къде ще ги сложиш? Точно така. А лятото, като ходим на разходка, как се обличаме? С шорти и друг тип тениска. Ето така. Нали? Така ли ходиш ти навън лятото? И маратонки? Ето и маратонки ще му сложим. Маратонки. Харесва ли ти? Или такава тениска? Я виж. Коя тениска ти харесва повече? Тази или тази? Коя тениска ти харесва повече? Не знаеш? Тази? Твоята тениска ли ти харесва? Я му служи тениската. Къде стои тениската на момченцето? Момченце! Момченце! Момченце!